Слава да бъде на Господа! Тъй като наближава най-големият християнски празник Рождество Христово, реших да говоря за истината около този празник. Тъй като в последно време излязоха много предположения, изкривявания около този голям християнски празник. Има много измислици и лъжи относно как точно на 25 декември се празнува Рождество. Римляните са празнували някакъв празник на някакво божество и затова са дали тази дата. Като си измислят, на тази дата е роден еди кой си Бог, на тази дата е роден еди кой си Бог, този Бог, онзи Бог. Дори съм чел и най-голямата глупост и измислица и лъжа на този ден, 25 декември, е роден Бог Коледа. Измислици, лъжи, интриги. Казват, овчарите са били на полето, следователно не може да е роден на 25 декември, най-вероятно около септември. Исус не е роден на 25 декември. А друг казва римски, че на този ден римляните празнували за някакъв римски бог, затова не трябва да празнуваме Рождество Христово и така нататък. Всеки си измисля и си говори против този празник. И мнозина, вярващи мнозина християни, са спрели да празнуват този празник. Това е един от най-големите празници. Рождество Христово. Братя и сестри, църквата Христова знае, всички знаем, че Бог е сърцеведец. Бог не е ли сърцеведец? Бог не вижда ли дори и най-скритите мисли на сърцата ни? Тогава защо си мислим и се съмняваме, че Бог няма да разбере вие какво празнувате, дали рождения ден на някакъв измислен Бог или рождения ден на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос? На 25 декември хора в целия свят се стичат в молитвените домове, за да възхваляват и величават името на нашия велик Бог, за скъпоценният Божий план, за спасението на човешкия род. Благодарят на Бога, че не пожали своят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Възхваляват великото Христово дело, че остави божествения си образ и прие образ човешки, за да принесе себе си в жертва жива, свята, благогодна на Бога, за да спаси нас от греха и от смъртта. Той умря, за да живеем ние. От векове в този ден почти целия свят възхваляват, пеят и благодарят на Бога. Как мислиш ти? Дори и да не е този истинският ден на рождението, Бог би ли се разсърдил на човечеството, че в този ден излизат милиарди хора да го възхваляват, милиарди хора да му благодарят? И като имаме на предвид, че той е сърцеведец, знае какво празнуваш и за кого празнуваш, кого възхваляваш и на кого благодариш. Сега на въпроса: кой според вас е разярен и разочарован от това, че милиарди хора излизат от домовете си, за да отдадат почет и благодарност на Всевишния Бог? Бог ли ще се разяри и разсърди, или дявола? Естествено, че дявола. И той като рекаеш лъв обикаля и гледа кого да погълне. Ако е възможно, даже и избраните. Само и само да провали този велик празник.
на радост и благодарност. И така дявола употребява хора и най-вече пастори, за да се вкара заблуда и да не възхваляват тези милиарди хора в един и същи ден великият наш Бог и Спасител. За да не го възхваляват за този спасителен божествен план. Нека видим какво се казва в Лука, 2 глава, от 8 до 14 стих. Но ангелът им рече: не бойте се, защото ето благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос. И внезапно заедно с ангела се намери множество небесно воинство, което хвалеше Бога, казвайки: слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Има някои казват: Бог не ни е казал да празнуваме Рождество. Вярно е. Но от това по-добро казване какво да търсим. Ангелът казва: благовестявам ви голяма радост. За кого е радостта? За човеците, казва по-нататък в стиха. Нали така? Каква е голямата радост? Защо? Защото ни се роди Христос Господ. Следователно ние трябва да празнуваме, да се радваме, че се е родил Христос. И множество небесно воинство слезе от небето, за да отдаде слава на Бога за това Рождество. Ангела се радва за това Рождество, небесното воинство се радва, хвали и слави Бога за това дело, а ние, значи, не трябва да хвалим. Така ли мислите? Ние не трябва да благодарим за нашето спасение. Ангелите могат да благодарят и да се радват, небесните воинства може да се радват и да благодарят, а ние човеците, тъй като планът Божий е за нашето спасение, че Той е изпратил на този ден нашето спасение на земята, и ние не трябва да се радваме и да хвалим Бога. Задължително ние трябва да хвалим, да славим и да благодарим на Бога в този ден. Да празнуваме, да се радваме, че на този ден преди около 2000 години Той изпрати нашето спасение на земята, който да въдвори мир между Бога и човеците. А сега нека да ви обясня за датата 25 декември. Когато Юлий Цезар превзе Египет, там той се запознавал с един нов календар, по-добър от техния. Тогава той заръча на математика Сосген да направи друг календар, по-добър дори и от египетския. И когато календарът беше готов, който беше наречен Юлиански календар, Цезар го вкарва в Римската империя и тъй като календара влиза в сила от 1 януари, Цезар казва: това ще бъде първият ден на годината. А преди това, кога е била нова година, никой не знае. Когато Исус се ражда, Израел бяха под римска власт. Но Израел си имаха свой календар. Евреите имат два календара. Единият е религиозният календар, при него първият месец е Нисан, а другият е граждански календар, при него новата година е на 1 Тишри, която според тях отбелязва началото на света. Месец Нисан съвпада около март-април с нашия календар, а месец Тишри с септември-октомври. Евреите са по лунен календар, а ние по слънчевия календар. Тяхната година, обикновената, невисокосната, е 353, 354, 355 дни. Обикновено съдържа 12 лунни месеца. Най-често срещаната продължителност на обикновената година е 354 дни.
но може да варира с един ден напред или назад, за да се гарантира, че определени празници не попадат в дни забранени от религиозни правила. Например, Йом Кипур да не е в петък или неделя. Високосната година има 13 месеца и има 383, 384 или 385 дни. Високосната година се добавя приблизително на всеки 3 години. Казвам приблизително, защото за 19 годишен цикъл трябва да има високосната година 7 пъти. 7 пъти трябва да има високосна година за 19 годишен период, за да компенсира разликата със слънчевата година. Обяснявам това, за да разберем колко е сложен еврейският календар спрямо нашия. След смъртта на Исус, църквата изчислява спрямо еврейския календар и юлианския календар, че Исус е роден на 7 януари. Как са го изчислили, по кой календар са го изчислили, ние не знаем. Дали по църковния, дали по гражданския календар, не знаем, но са го изчислили, че е на 7 януари. И така се празнуваше Рождество Христово, се празнуваше на 7 януари. В България до 1968 година се празнуваше на 7 януари. И така, когато църквата по-късно видя, че църковните празници не съвпадат с астрономическото време, тази неточност създаваше проблеми за изчисляването на датата на най-важния празник – Велик ден. Велик ден трябва да се празнува в първата неделя след първото пълнолуние, настъпило след пролетното равнодействие. Тъй като равнодействието по календар изостава, датата на Велик ден постоянно се измества напред и се изчислява неправилно спрямо астрономическите събития. Църквата решава да направи нов календар. Папа Григорий XIII поставя тази задача на александрийските астрономи, тъй като те бяха най-добрите по това време. Папа Григорий въвежда календара в католическите държави, но и календара влиза в сила на 4 октомври 1582 година. Първи го приемат естествено католическите държави, като Испания, Португалия, Полско-Литовската област, Италия, Белгия и части от Холандия. Франция го приема малко по-късно, 1582 година, обаче декември. Когато влиза в сила новия календар, се премества с 10 дни напред, тъй като юлианският календар беше изостанал с 10 дни. И така, когато католическите държави приемат новия календар, преместват календара с 10 дни напред. От 4 октомври 1582 година се премества директно на 15 октомври. Вместо 5 октомври, 15 октомври 1582 година. Тъй като реформата е наложена от папата, протестантските и православните страни първоначално отказват да приемат календара. Протестантските страни, Великобритания и протестантските части на Германия и Холандия го приемат едва през 18 век. Православните страни го приемат най-късно, чак през 20 век. България приема Григорианския календар на 31 март 1916 година. Четвъртък. И вместо 1 април
календара минава директно на 14 април 1916 година. Тъй като натрупаната разлика вече стана 13 дни. Затова календара прескочи 13 дни. От 31 март, четвъртък, вместо да мине на 1 април, петък, то минава директно на 14 април, деня пак петък. Важно е да се знае, че дните на седмицата не са преместени. Датите да, но дните не. Дните си остават същите. И този календар беше го приела държавата, българската държава, и така наречен граждански календар. А Българската православна църква си запазва юлианския календар за църковните празници до 1968 година. Църквата в България приема новия григориански календар през 1968 година. В България Рождество Христово се празнуваше на 7 януари до 1968 година се празнуваше на 7 януари. Но тъй като влезе в сила григорианския календар и вече юлианския календар беше изостанал с 13 дни, календара е преместен с 13 дни напред. И тъй като датата вече 13 април, 7 януари, църквата искаше да запази идентичността на деня, за да не се промени денят на празниците, но да си останат същите оригинални дни за всички празници. За всички църковни празници. И така 7 януари се празнуваше Рождество Христово. И за да запази идентичността или да си бъде пак същия ден, оригиналният ден за празнуване на Рождество Христово, от 7 януари се връщат 13 дни назад. И като се връща 13 дни назад от 7 януари, се връщат 13 дни назад и се получава 25 декември. Така се получи 25 декември, защото църквата искаше да се запази идентичния ден, който е бил изчислен от ранната Христова църква, че е бил роден на 7 януари по юлианския календар. Този е идентичният ден, 7 януари. И те искаха да се запазят същия ден, който е бил, че той е истинския ден. И затова те връщат 13 дни назад и се получава 25 декември. Просто 25 декември съвпада с 7 януари. А не, че е имало някакво божество римско или че римляните са наложили този празник да бъде на 25 декември. Истината е, че църквата искаше да запази идентичния ден, който е бил 7 януари. Затова даже все още има държави, които празнуват по григорианския календар Рождество Христово, като Русия, Сърбия и някои други държави празнуват Рождество Христово на 7 януари.
както си е бил преди, само че по григориански календар те продължават на 7 януари. В другите държави, както и ние в България, просто църквата искаше да си празнува идентичния ден, зато от 7 януари връща 13 дни назад и се получава 25 декември. И така, нека да не се заблуждаваме, да не влизаме в заблуди, но нека винаги да търсим истината, за да можем да служим на Бог с дух и истина. Слава да бъде на Господа и нека Господ да ни благославя и вразумява във всичко. Амин.